здравейте, приятели, аз съм Цолов, ние сме с играта Resident Evil Archives. Отиваме да вземем помпата, само да видя откъде е най-близкият начин това да стане. Добре. Мисля, че вече имам изградена система. Изградена идея. Ще минеме през първият етаж. Не може да бъде по-мъртъв от това. Минаваме през фоайето и през частта, която лагва леко. И като имам предвид лагва леко, имам предвид, че лагва доста сериозно. Мога да я да пия кафе, докато стигне до там. А тази врата тук, с който отваряше я? Шлем, тук пък ми трябва шлем. Добре. Това зомби все още се мъчи да излезе от тук. Определено музиката в първа част до някъде по-ми харесва. Просто я няма същата магия тук. Добре, преди да влезнем тук, трябва да мина тук, за да взема счупената помпа. Искам да видя какво има този ъгъл, я да видя тук, първо. Фамилията на Спенсър, емблемата, е изобразена тук. Използвам този ключ, тук беше загадката с картините, имаше доста врани тук, аз много мразя врани, нека да видя сега. Да. Сега да. То пак аз нямам дали нямам повече патрони. Жив късмет. Отим вземем пушката и се връщам. И ще решим после тази загадка. 100% е променена и е по-трудна. Ще видим. Добре. Този пич какво прави тук? Охо, охо, охо.
Остава ти някои патрони в стаечката дясно. Използвай ги както намериш за добре. Бари. Какви са тия зомбите тук като върколаци, дето летат? Какво е това нещо? Какви са тези спринтьори? Защо подявате ми е толкова слаб този пистолет? Хубавец. Този пистолет не ми трябва. Тази маска не ми трябва. Тези нотки не ми трябват. Това ми трябва. Ще взема този спрей. Ще взема красота, красота. Шелс. Тук не са раунс, а са шелс, защото така си кръстени. Флейм трябва да са. Добре. Както и да, не ми трябва в момента, нямам го това оръжие. По принцип Бари ми го дава. Все още не съм видял Бари, би трябвало, не знам защо така. Това за което дойдохме, да не го забравим. Щупена помпа. Добре. Излизаме отново покрай Блейд. По принцип тази бележка в оригиналната игра ми идва доста на по-късен етап. Ето къде, собака. Изглежда, че дръжката ще падне. Мислиш ли, че пак трябва да минеш все пак? Фак, какви сте глупци, да. Не падай. Отивам да си взема пушката, ако ще да се разчуя. Ако ще да ме разнесат на целия град. Ето какъв красив фреймрейт тук. Вижте за каква скорост става въпрос. Пожелавам ви да ви върви така навсякъде на вашия компютър играта. Тук, дето падаше тавана, само дано да няма зомбита тук. Защото ще стане много красиво, нямам никакво оръжие. Има камичка, това е хубаво. Още защитни оръжия. Има попълник на масата. Съжалявам, че фъфлям, просто си играе с клечка за зъби. Това ще го вземем ли? Не. Вземем този Ремингтън. Да се надявам, че е Ремингтън. В Resident Evil 1 е това. Ако излезем сега, за тези, които не са играли в играната игра, ще попаднем в капан навън. Ще видим Бари, разбира се, но... Айде, не ми е толкова мъчно за него. Нека го направим като професионалисти веднъж. Не пиша какъв модел е. Различим обаче на Ремингтън. Както и да е, готови сме, излизаме и сме се запътили да утрепяме последните 2-3 свраки, брани. И да вземем може би още една маска. Също така да видим, щом тук събираме маски, какво по дяволите има във вратата, откъдето по принцип се излиза в оригиналната игра. Отивам за гъбки. Какво?
Какво по дяволите друга е формата тук? Коридорът е П-образен. Кажи, пиле. Има ли нещо? Така? Добре. Следващия. Това беше, нека да видим първо как е озаглавена централната. Не, всъщност не. Не, айде, нека да видим как се казва. Лиза, защитена от три духа. Снимка на жена, носеща брейслет. Какво подявите брейслет? Колие и корона, значи брейслета гривна, гривна, колие и корона. Не, това трябва да се го запиша. Това трябва да се го запиша. А, първо е гривна. Също така за всеки случай и цвета гривна, жълт. Колие цикламен. Лила. Корона зелен. Не съм сигурен дали това ще ми трябва, просто за да не се налага пак да се връщам тук. Искам да видя централната картина, как се казва, защото тя именно ни помагаше да разберем логиката в първата игра. Ето тази картина би трябвало да има надпис на нея. Озаглавена е, пише както следва. Занеси светлината на истината до трите духа. Трите духа, добре. Мисля, че няма нищо с цветовете, някак да видим как се казват. Те две са еднакви. Определено са еднакви. Просто това огледален образ ми се струва. Добре. Първо е гривна. Жълт. Жълт, добре. Трябва това обаче. По дяволите няма много време. Как ще се развива нещата, ще видим на следващото видео.